Здравейте, приятели! От доста дълго време не съм правила никакъв вид клипове, за което много се извинявам, но имах просто адски големи проблеми с устройството, с което снимам, а и с качването в YouTube. Няма значение. Преди 2 седмици, както знаете, Емил Конрад качи видеоклип с, да кажа, някои думи за неговата нова книга #сподели. Аз реших да си я поръчам от Egmont, България. Както знаете, книгите му струват 9,90, а доставката е 4 лева до вкъщи. Ето е книгата, аз все още не съм ни разопаковала. Затова нека да я разопаковаме, защото нямам никакво търпение. Аз също се извинявам за косата ми в това отвратително състояние, защото просто искам да влизам да се къпя, но просто нямам търпение. Нека да я отворим. Сега ще срежем опаковката от спиди. Ето как изглежда книгата. Сега изглежда просто уникално. Има тази опаковка, от която се пука. Така. Ето как изглеждат. Извинявам се и за качеството на самия видеоклип. Ето и отзад. Не е фокусирано, за което се извинявам, но както ви казах, имам проблем с устройството. О, боже мой! Имам автограф от писателя, т.е. от Емил Конрад. What? Просто... Имам автограф. Окей. О, да. Мирише уникално. Да, така изглежда. Корицата е адски готина. Ето как изглежда една от страниците. Също така имам и това, което е уникално. Това са стикери, Viber стикери на Емил Конрад. Яко. Те са стикери и могат да си... Да, ще си залепа на 100% някоя от тях в бележника. Отпред на корицата. Има и отзад, като има и с неговата леля и пише лошо ми, има с силвето. #натурална, twerk, what? Много яко. Много адски яко. Също така има последва и публичния чат на Емил Конрад, където можеш да видиш ексклузивни снимки и видеа и съдържания, публикувани от него. Ето, сега съм видела. Ще напиша долу в описанието сайтът. Или това нещо. Да, книгата е много хубава. Това е първата ми книга на Емил Конрад. Сигурно ще си поръчам и другите две. И да, много се радвам, че съм един от тези, които имат автографи. Да, това е за днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, споделете видеоклипът, абонирайте се, пишете коментари. Довиждане!